Здравей, аз съм Анита и днес искам да те поздравя за това, че си тук, защото това означава, че малка частица в теб вече е готова за промяната, да харесаш образа в огледалото, да имаш желание да си купиш нови дрехи, за да се чувстваш секси, привлекателна и с високо самочувствие. Но големите промени идват с малките стъпки, а днес аз ще бъда с теб цели 2 месеца, за да постигнем заедно промяната, за която мечтаеш, без да се отказваш за миг. Като треньор с повече от 10 години опит, мога да споделя с теб реални случаи на жени, които промениха изцяло живота си. Познавам много жени, за които стегнатото дупе е огромна мечта. Пробвали са хиляди диети, изтощителни тренировки, кардиотренировки и са оставали супер разочаровани от това. Видях как много от тях се затварят в себе си, губят мотивацията да продължат напред и това ги кара да се чувстват още по-зле. Точно заради това създадох 8-седмичната програма Бразилско дупе в къщи, с която ти получаваш не само тренировки с мен 8 седмици, но и хранителен план, който да следваш, който е основата на това да изградим здраво и хармонично тяло. През това време ще те науча как да се храниш, ще те науча как да създаваш хранителен режим за теб или за своите близки, без да е нужно да плащаш нито една стотинка, за да ти го изготви някой друг. Освен това, ще получиш и лична консултация по имейл с мен, за да отговоря на най-питаните ти въпроси. Получаваш всичко това напълно безплатно и моя безценен опит като майка на 3 деца, която е в най-добрата форма от живота си. Искам да предам това и на теб. Мога да ти обещая, че записвайки се за програмата, ти ще постигнеш след точно 8 седмици резултатите, за които винаги си мечтала, дори ще надминеш себе си. Казвам го, защото това е обратната връзка на жените, които вече преминаха през трансформиращата програма Бразилско дупе в къщи. Не само получиха дупето на мечтите си, не само влязоха в най-добрата си форма, но повишиха значително и самочувствието си. Така че не отлагай мечтите си, запиши се сега за 8-седмична програма Бразилско дупе в къщи и нека заедно вървим по пътя на твоите мечти.